Добро утро, България! Харесахте ли шоуто? Беше удивително. Коя е любимата ти част? Всичко. Имаше една сребърна, като за гръцка богиня рокля, която трябва да нося. Кой е по-големият фен на The Blondes? Не знам дали може да определим кой от нас двамата повече, но тя го носи. Така че... Ти носиш The Blondes прекрасно, красиво. Разбира се, че го нося. Ревюто е прекрасно, това е шоуто, заради което чакам с нетърпение седмицата на модата. Хората им са много талантливи и съм голям фен на работата им. Техният стил мога да опиша последния начин. Да си свободен, секси и да бъдеш себе си. Но стига от мен. Отивам си в къщи, Свети Валентине. Искам да видя приятелите си. С кого ще прекараш празника? Тайна е. Тайна, но ти казаха много неща. Тозарят, много му се зарадвах. Я кажи отблизо, като го видя. Как ще не е? Не беше ли? Кой беше? Кой близо, като съм видял? Кайл от Секси и градели. Вярно. Чакай сега. Това беше на Шарлот, мъжа, който имаше проблеми с секса. Забравих. Как можах да се объркам така точно с това? Точно, наистина е много интересно. Аз по същия начин видях и Саманта, Ким Катрел, преди няколко години на едно парти. Стоеше с едно шампанско, ето така, на едно парти. И те са точно като едно към едно взети от самия филм. И изведнъж са в реалността. И е много интересно да ги видиш тези хора, които ги познаваш и си мислиш, че ги познаваш, но те естествено не ги познаваш. С Пари също беше много интересно, защото за нея всички се избиваха да взимат интервюта, но ние все пак успяхме да стигнем до нея, защото аз съм имал честта да се запознавам с Адам Ламбърт и той разпозна лицето ми и така си помахахме отдалече и успяхме така да се доближим малко до Пари, за да зададем този въпрос естествено. Браво на теб! Ето така се прави. Чуден си, Алек, още веднъж да кажа. Кажи ми сега обаче и за